пречасвал вече там, където съм, е тъмно и изобщо не съм го забелязал. Да, няма нищо. Ой, ти си с Linux? Нали? Ти го разпозна. А? То това от виртуалка, виртуална машина. Как го намираш? Ми, не знам. Напиши. Sudo. Sudo. Да. Разпияние apt install. Apt? Да, apt. Без разстояние install. С WL ли беше install? Да. Разстояние brave. Отснените. Добре, че е много по-сложно ще стане. Я отвори Firefox. Ще стане интересно с тези background noises. Напиши Brave. Тук? Да. Значи... Ти точно такъв... Такава среда. Десктоп среда били... Или ползва. И не искаш по някакъв начин да бъде настрани. Примерно, защото виж сега как е центрирано. Десктоп така както беше отдолу това. Това ли имаш предвид? С иконките. Да. Защото ако е това, да, бих ползвал. А къде би поставил? Някъде отстрани? Не, така отгоре. Ми хареса. Ай, така отдолу ми хареса. От това на macOS, на Macintosh операционната система. Сега. Копирай. Скарахме мишка. Това да. Това ли, първото? Да, sudo apt install. Цялото, нали? Това само или долу? Само това. Сега. Аз не виждам какво правя. Paste. Нещо става. Матрицата ли влиза? Какво става? Е, стайнг трик пише, аз не мога да... Triggers for men -db. Има ли лай или на ново? Дали има лай къде? Дали има yes или ново? Няма. Не виждам до този момент. Сега трябва да се върнем там, където бях. Някакъв един ирландец ми пише Драсти Генко Пич. Ирландец? Да, в Чукалари има ирландци. Ще го видя после. Пароли искаш ли? Видях я. Тя чете ли са? Да, 45 и така нататък. То това не е парол, тя не трябва да се чете. В принцип, значи не съм... Command not found. Командно това ли пиши? Ей тук, да.
Трябва да. Тук тия команди като Ctrl и V, Ctrl и C има ли ги? Да, има ги. Сега, значи, напиши sudo apt-update. Трябва да ми в върнеш. В терминал обаче, да. Sudo apt. С разстояние. Sudo разстояние apt update. Да. Това ли е? Само това. Да. Не, чакай, apt трябва да има разстояние между apt и update. Може би това е грешката, че не отгоре между apt и install няма разстояние. Описва пак и са up to date. Да. Нещо пише ли там? Пише unable to locate package brave. Стана. Дан. Продължава. Do you want to continue? Yes or no, има ли? Yes, no, дай. Няма yes or no. А, no. Да, има. Y наклонен на N. Постави, не да не. Нещо написали? Нищо. А да, излезнаха разни неща, ама... Значи в момента сваля. Ето отдолу страните с download speed. 5800 и не знам колко кабайта. Тайни служби някакви работи ли сваля? Не, това си е обикновен браузър. Само че повечето хора, които не работят на Windows, си мислят, че е някакво нещо тайно, нали? В принцип Linux ако свързва с Kali Linux. Може сега да го потърсиш в това. Кое? На Steam Win бутона. На Windows, дето, самото Windows. Дето. Тук? Да. Сега има ли раздел интернет? Да. Кликвам? Просто да. Добре. Не. Не става. Не ми изтънява да се. Firefox браузър пише. Страни Transmission. Няма дай да видим... Да му видим на All и... All. В Search това. Няма някъде да се сърчва. Не. Само най-отгоре. Type to Search. Добре, цъкни отгоре. Да. И да си ни брей да видим дали... Изобщо няма го. Чай, аз го написах грешно. Brave. Sorry, no items found. Нещо от не. Stop install Brave browser. Какво пише там, че не може? Zero upgraded, zero newly installed, zero to remove and zero not upgraded. Zilch. Zilch. Да, no. Ще причина тук са да не иска да се инсталира. Ние сме на Ubuntu, аз не мога да разбера нещо. Трябва да го пробваме. 18+. Не, това версията 18+, значи не трябва над 18 години.
дой някой клиент, като му направи колата, он е му стане да пи, обаче и той има нещо. Не е бутъл кит пекич при бразър на Найтли. Не, да видим това. Я напиши сега тук на браузъра How to install app. Като app не е отделно. Да. Enter. Да. Какво пише? How to install. All the steps. Install package using apt-get. Verify installation. От причината може да е да не сме инсталирали пакета, дето инсталира пакети, обръжето. Аз в този момент нищо не знам какво правим, само изпълнявам. Нещо пише ли? Да, браво. No such fire. Това ли се оказа? Пакета на пакетите. Може би няма и пакет, който не сера пакети, да. Какво пише? Рочек? Браво. Това е така програма, операционна система, която като цяло може да се изучава сам. Не е толкова сложно, така ли? Ами, има и по-сложни неща. Централен или... Сега немски ли, а не английски? Linux видиш ли? Linux, да, това е. Ето го. Къде па изчезна това, къде пише Download Chrome? А ето го. Асептен инстол. Ето Ubuntu е базирано върху Debian. Там са делат, нали, на такива семейства от дистрибуции. А трябва да взема се сваля, ама... Да видим дали ще стане. То принцип си има такава програма, която чете пакети и подобно на Windows, просто я пуска и тя ти го инсталира. Чай, че тук ми се объркаха понятията. Windows, нали, операционна? Ами, Linux също е операционна, да. Какво пише там сега?
специалисти. Бога Хромис, нормал, не е стал пекич. А е пакета. Не знам дали Хром ще ни тръгне. Сега знам, че няма Хром. Няма Хром. Аз го търся Favorites. Интернет, където кажу, бе. Марве, идвай тук, носа ти картите, чакам и да играеш. Добре, това има нещо, което се нарича софтуер бутик, видиш ли? От контрол център ли беше? Виж нещо, а ето го, софтуер бутик. Нали го има там? Аз не мога да разбера, що не се инсталират. Много е интересно. Значи от тука ни го дадат, че го има. Цъкнем лонче, го лонче ли наистина? Да, към ту брейв. Да? Това е една, просто не излиза там в менюто, където трябва да излезне. Добре. Сега напиши. В принцип с Ctrl Alt Tesla извиква терминала. Напиши Power Off с една дума, като една дума. Power Off. Да. Ясни. Enter. Нещо става. Да, изключихме виртуалната машина.